Нали знаете това чувство, когато си купите нещо много скъпо и след това изпитвате някакво съжаление до един момент? Дали трябваше, дали не трябваше? В момента съм точно в тази фаза, защото тък му пристигна новия Mavic 4 Pro. Вече не е толкова нов, защото излезе преди около 4 месеца, но за мен е чисто нов. Последните почти 2 години, всъщност от когато излезе, ползвам този маник Mini 4 Pro. Снимал съм с него на много места, пътувал съм с него на много места, тъй като е много лесен за пътуване. Буквално ти влиза в джоба. Определено е перфектен дрон за всички, които искат да правят някакво съдържание за социалните мрежи или пък просто да го ползват като хоби. Забраните за него също са много по-малки, въпреки че аз го направих C1 дрон, като махнах ограничението до 120 метра. Но въпреки това е много по-малък, много по-незабележим от хората, много по-тих и може да го ползваш почти навсякъде. Но това, което ми липсва на него е телефотокамера. И също така в тъмната част на денонощието, вече след като падне залеза, абсолютно забравяйте да снимате с този дрон, тъй като няма да получите използваемо изображение. А често ми се налага и като цяло предпочитам да давам най-доброто качество на клиентите си, затова взех това. Най-високият възможен клас дрон, който можеш да вземеш преди Inspire 3, който вече се е изцял в друга категория и няма да го коментирам. Но буквално нямам търпение да го отворим. Звуча като един друг ютубър в момента. Здравейте, приятели! Днес ще направим разопаковане. Идва буквално перфектно запечатан от Dynaphos. Съм го взел. Тежи бе! Няма нищо друго. Идва в тази чанта, която изглежда много добре направена, между другото, но има един огромен недостатък. Тъй като вече съм ползвал такъв дрон, знам за какво става въпрос. И това е, че няма ципове. Не знам коя ми е била идеята да направят такава чанта, която изглежда, че може да издържи на дъжд и такива неща, обаче да не я затворят с ципове. Така че буквално след разопаковането дрона отива веднага в другата ми чанта, която е Lower Pro и издържа на дъжд с някакви такива неща. Гледай, от всякъде може да влезе всичко. Не ми се струва толкова трудно просто да сложат един цип тук, баси мамата. Ще взема да платя на някоя шивачка да го направи. Кое е опаковано. Изобщо не е малък дрон като цяло. Това е дистанционното ли? Не, това са батериите. Това е хъба с трите батерии. Баси мамата. Това нещо е огромно, бе. За сравнение, ако вземем едната батерия, сравнена с Mini 4 Pro, тя е почти колкото него. Ние имаме резервни перки. Това е варианта Fly More Combo, обаче с старото дистанционно, като след малко ще обясня защо не съм взел новото. Абе, перки да искаш. Мога да го чупим всеки ден. Дано да не. Ето го и дистанционното. Защо не взех с новото дистанционно RC Pro 2? Първо, защото е с почти 2000 лева по-скъпо, което е ненормално за някакво дистанционно. Второ, изглеждаше ми супер чупливо с това екранче, дето се вдига нагоре. Абсолютно ще го приключа поне след няколко месеца, тъй като обикалям доста, а вече съм ползвал това дистанционно с Mini 4 Pro и това държи наистина на почти всичко. Другия плюс на Creator Combo пакета, който е с другото дистанционно, е, че имаш OI кодек в дрона за записване на видео, както и 512 гигабайта вътрешно SSD. Но тук има някои уловки, тъй като вътрешната памет на дрона наистина го кара да прегрява, да ползва повече батерия, за да може да го охлажда с вентилатора, което няма много смисъл, при положение, че вече имам големи SD карти, които мога да му сложа и с тях не прегрява. А относно OI, да, по принцип, ако снимаш в D-Log, това трябва да ти даде най-високото качество, тъй като е H264 и не е толкова компресирано като H265. Записва на много по-висок битрейт, което само по себе си харчи много повече място. Не случайно са го сложили това 512 гигабайта SSD. Но всъщност защо не взех тази версия е, че Josh от Make Art Now бяха направили с Gerald Undone, ако не ги познавате, това са едни от най-големите ютубъри в нашата ниша. Те бяха направили едно видео, в което тестват дрона за неговия динамичен обхват. Ще оставя линк към видеото по-долу, ако искате да го гледате, но long story short, най-добрият динамичен обхват, който може да изкарате от този дрон е в D-Log M, което
няма почти никакъв смисъл. Защото D-Log M, колкото и да е лесен за грейдване, не е истински логаритмичен профил. Но DJI им бяха подшушнали нещо, как да получат най-големия динамичен обхват, като използват Auto ISO на D-Log M, което е много странно. Или Auto ISO, или пълни ауто настройки. Което е много странно, защото всичко, което сме учили до сега за другите ни камери, да използваме лог, да използваме базовото ISO, абсолютно не важи за този дрон. Но защо това е така? Защото, както знаете, по-новите камери имат две базови ISO-та, на които се държат най-добре от към шум и имат най-добър динамичен обхват. Та DJI са взели тази технология, сложили са в Mavic 4, като двете базови ISO-та на лог са 400 и 1600, но когато снимаш в D-Log M с този дрон и с Auto ISO, някакси, не знам по каква технология, наричат го Dual ISO Fusion, взима и от двете ISO-та, стенките и хайлайтите и ги слива заедно, което ти дава бруталния динамичен обхват от 17,7 стопа. Те го измерват. Което е невероятно, защото моите Sony камери мисля, че са около 14 стопа, Arri, Alexa, Red и така нататък са около 15 стопа и мисля, че имаше един ред, който стигаше 16 стопа. Но дори Inspire 3 не може да достигне 17,7 стопа. А DJI казват, че този дрон има 15 стопа на главния сензор, който е Hasselblad. Тоест реално е повече от това, което те го рекламират, но те бяха направили също и за Inspire 3 и там също е повече, отколкото те го рекламират. Не знам защо и по каква причина, явно те си знаят, но браво. За това не взех Creator Combo, защото плащаш 2000 лева за малко по-готин екран и това е. Да вадиме и дрона. Ето, както казах, вече съм летял с този дрон, тъй като един приятел си взе същия и ходих да снимам няколко проекта с него като оператор. Даже преди това смятах да си взема Air 3S, но когато полетях малко с него и видях на какво е способен, казах няма друг дрон. Това новото покритие на гимбала, между другото, е пълен шит и супер трудно се слага и маха. Ето го, новия Infinity Gimbal, който не знам колко ще ползвам, обаче е готин да го имаш като екстра. Ето това е нещо, заради което взех дрона. Hasselblad сензора. Другото готино нещо е, че очакваме електронен ND филтър за този дрон. Затова има тези конектори. Доколкото разбрах, са го дръпнали от пазара, тъкмо преди да го пуснат, защото е имал някакъв проблем, но ще чакаме DJI да го оправят. Но да видим какво друго има в кутията, тъй като доколкото знам има някакво брутално зарядно. Кабели да искаш. Аха, те просто са за различните стандарти. Американски, европейски. На нас ни трябва европейския и има още един. Нямам идея, що има два еднакви кабела. Но мерси. Къде е зарядното, бе? Крили са го с двойно дъно. Това е 100 ватово зарядно, което се твърди, че с този кабел може да зареди тези три батерии от 0 до 100 за час и половина. И също така тези батерии, ако например в трите имаш останали по 20-30%, автоматично може да ги прехвърлиш всичките да заредят само една батерия, която почти да се напълни. Много готово. Това означава, че доста време може да прекараме във въздуха. Макар че дават около 50 минути живот на батерията, това не е вярно. Около 40 вероятно са чистите, които можеш да получиш, но това пак е много. Ще правиш 40 минути да снимаш. Готиното е, че идва и с два супер бързи USB-C към C кабела, които могат да включа и двата в 100 ватовото зарядно и да заредят две неща едновременно. Има ли нещо друго? Да, има стикери. DJI. Това е. Добре бе, как не можаха да сложат два ципа, бе, малко стара. Сега само отварям дрончето, но скоро ще има и тестове. Но първо трябва да отида да му пусна сега двугодишна Kia Refresh застраховка, защото определено не би го дигнал във въздуха на тази цена без застраховка. Има 3 сензора отгоре, 3 отдолу, както и тези предните LiDAR. Пропуснах да кажа, че дори тази версия, която се води ефтината версия, да бе, ефтина, има 42 гигабайта вътрешна памет, което определено може да ме спаси няколко пъти, защото често се случва да забравя някоя карта памет. Минито имаш само 2 гигабайта, което е достатъчно за около 2 минути запис някъде, но 42 гигабайта вече се е доста по-сериозно. Много ми е интересно да тествам и тази третата камера, която е 166 или 168, мисля, че беше милиметра и дава доста яки изображения.
Но да, очаквайте скоро. Определено не бих препоръчал дрона на някой, който ще го ползва само като хоби или ще се снима за Instagram и Facebook, защото е абсолютен overkill. Освен ако нямаш излишни пари да фърляш, но тогава купувай каквото искаш. Изобщо не е малък. Не знам как ще го събера в чантата, обаче пък е направо миниатюрен сравнение с първия ми дрон, който беше GoPro Karma и беше поне 2 или 3 пъти по-голям. И нямаше никакви сензори между другото, беше абсолютно ръчно летене. И даже доста време научи. И така, това беше от ревюто. Скоро очаквате и тестовете на дрона. А сега отивам да пускам застраховката, защото не ми се чака повече и ще отида първо аз да го пробвам. Чао!